Здравейте, момичета! Както ви казах в предната седмица, ви обещах да ви давам думата, за да споделите на какъв етап сте, да кажете как се чувствате, да се оплачете, да се похвалите това, което ви е актуално в момента, свързано с сватбата. И днес предложих на Мирела да си поговорим. Здрасти! Здравейте, аз съм Мирела и ми предстои сватба на 30 май, която ще се отложи. Както на всички вече ни е ясно, предполагам много други момичета сте в това премежие, така да го кажем. За кога ти е планувана твоята сватба и кога мислиш да я правите? Беше планувана за 30 май, както казах, но отменяме за 20 септември и сме сигурни вече, че ще се случи. Тази път, ако не стане, отменям за винаги, но не мисля да си го слагам при сърце това сега. Добре. А къде ще ви бъде сватбата? В Кранево. Ние сме от Варна. Сватбата ще се състои в Кранево. Мислехме си доста да бъде в града, но тъй като не намерихме нищо, което ни допадна на нас самите, започнахме да търсим към Константин и Елена, после преминахме към Златни пясъци и стигнахме до Кранево. Съни Касъл е много приятно местенце, точно за сватби. Самия му вид е такъв приказен, за какъвто винаги съм си мечтала. И ми допадна много. Не се замислих да го наемем веднага. Как ви отговарят хората, с които работите? Ресторанта, фото, видео? И... Те са много позитивни хора, много отзивчиви, нали? В началото всичко беше 6, както при всичко останали предполагам. Не, че сега не е. Много съм доволна от отношението, разбирането и всичко останало като тях. Естествено, първоначално ни казаха, че дори могат да ни върнат сумата, нали, ако падне сватбата. Впоследствие, когато им се обадихме и не знаехме на къде да поемем, ни казаха, че няма как да ни върнат за в момента. Поради форс-мажорни обстоятелства също не може да се прекрати договора, че може да се отмени за по-нататък, както го направихме в случая. Искаше ми се сватбата да се състои, може би, август, да кажем, лятото. Мислех си, че може да бъде отвън, ще бъде много красиво също. Али, по-малък вариант времето да е лошо, ни че през август не вали. Но ми казаха от хотела, че сватби правят единствено след 15 септември, затова и насрочихме първата възможна дата, в случая 19 беше заета и на 20. А изтечение на времето 20 започна да ми харесва все пак 2020 година. Да. Има си някаква волика. Добре, имаш ли някакви премежа по подготовката, които си иска да разкажеш, да споделиш? Да, както всяка една от нас предполагам, първо се започна с хотела, както казах. Обиколихме много хотели, много... имахме много спорове помежду си с вече така съпруга ми, защото вече сключихме брак. Даже и то беше едно голямо премежие, това ще разкажа в, нали, периодичност. Първо хотела, той държеше да бъде във Варна. Във Варна не ми харесваше нищо. Отидохме до Хоризонт, най-култовия ресторант, може би, в града. Всеки го познава. Може би една трета от нас всички са били там на сватба. Но не ми се искаше по никакъв начин да бъдем там. Едно, че някак си не ми се искаше всеки да ме вижда на изнесения ритуал, аз държах да е с изглед към морето. Така, после преминахме на Рапонги. Рапонги е много хубаво място, но също не някак си така величествено. Всеки ден можеш да следиш до плажа и да отидеш да пиеш кафе там. Вентура не ми хареса, самата зала, тя е тъмна и мрачна, иначе като разположение, като големина е добре. Така, преминахме към Константин и Елена, ходихме в Сириус. Не, твърдо не. Обиколихме още няколко хотелчета.
Има много хубави наистина, обаче като започнеш с, нали, първо с цената на коверта, нали, долу-горе бива. Обаче после за всяко нещо ти искат пари, то става някакви безмислени суми. Като знам, при условие, че може да се намери нещо по-добро, преминахме към златните. Там обиколихме няколко тела. Не се спрях на нищо. Не знам защо. Преминахме набързо към Кранево и там вече ни опътиха по-скоро един фотограф. И затова смятам, че е много полезно дори да не си избереш някой, да се среща с професионалист. Те могат да ти кажат много за самата сватба. Както ни дадоха и съвет за хотела. Послушахме ги и съм много благодарна на Краси Ангелов. Да, той ме опъти. Той също е добър фотограф, но на мен ми се искаше нещата да бъдат по-акт. Затова преминахме вече към фото и видео, нали, да ги търсим тях. Беше много, много сложно, тъй като аз много държа на снимките най-вече. На видеото също държа това, че става за цял живот, но съм на мнение, че видеото ще го изгледаш 20 пъти, докато снимката ти остава закачена някъде по стената за винаги, нали? Внуците ти едва ли ще седнат да ти гледат видеото цялото. Както и да е. И така, избрахме си и много добри професионалисти. Най-вече по мен Милева, страхотен фотограф е. Мога после да пусна няколко нейни снимки. Тя е топ 5 по световна подводна фотография. И така, много съм доволна от нейните снимки и съм сигурна, че ще се справи. Друго премежие, може би, което видях, беше при взимането на роклята. Там имахме малко проблемче. Май им писна от това, че пробвах няколко пъти роклята, но в крайна сметка си я взе. По-късно ми откраднаха обувките. Да, търсих си много дълго сватбени обувки. Исках да са ми удобни, да са красиви, да са на по-ниско токче, нали, за удобство все пак, цял ден съм с тях. Тръгнах да обикалям, обаче аз съм с 37,5 като номер, което не е добре, защото обувките на ток нямат половинки. 38 съм прекалено големи, 37 прекалено малки. Благодарение на Спас от Асенов град, който ми е изработил обувките, вече имам страхотни обувки. Но първия път, когато ги получих, ги оставих на работа и някак си изчезнаха. Най-вероятно чистачката ги е схвърлила от кабинета ми, не се знае с кутията. И така, после вече дойде време да подписваме. Трябваше да подпишем на 11 февруари, тъй като тогава имаме годишна. Решихме да изместим датата и да бъде преди самото събитие, за да не се натоварваме на един ден. Не ми се искаше да е някой случайна дата 2-3 дни преди сватбата, затова избрахме нашата годишна, когато е февруари месец. Но кумъни, понеже пътува по кораби, не успя да слезе на време. Затова решихме да пътим на 11 март. Кумани си дойде, всичко беше подготвено, капарирахме се, смисъл, платихме си някакви коверти в Елкапан долу тук на плажа във Варна, украсихме си го, всичко беше страхотно, наехме си хотел за първата брачна нощ и на следваща трябваше да ходим за няколко дни в друг хотел в Кранево, на Термапалас с кумовете, нали, като подарък от нас. Така, какво се случи? Разболях се на 11-ти, бях на системи и естествено нямаше как да подпишем, но пък времето беше ужасно навън, валеше, гърмеше, беше студено. На другия ден вече бях пушка, нямаше и помен от болестта, бях на крака и времето беше чудесно. Всичко беше по план, направиха ми прическа, грим, дори гримьорката, между другото, не успя да ме гримира. Извиках моя приятелка, която се справи блестящо. Отидохме в ритуална, мина много бързо и неусетно. И така,
и на другия ден въведоха извънредното положение. Така че все пак смятам, че всяко зло за добро, нали, как се казва. Затова може би и дата 30 май, ако е дъждовна, бих се радвала дори, за да не се изнервам. Да, да се досваш. Много е неприятно, тъй като всичко навсякъде е описано 30 май вече като дата, дори в покани, но пък един съвет към булките, които се отменят сватбите, мога да дам, поне в поканите, ако сте описали часовете подробно, се опитайте да ги спазите и да смените единствено датата. Така ще бъде по-лесно за гостите. Доста добра идея. Практично и наистина не става прекалено сложно. И така направихме, за което много се радвам, най-случайно и църквата, и всичко си беше по план, нали? Имаха си свободни часове. От друга страна пък 30 май беше съботен ден, а 20 септември е неделя. Казват, че неделя се правят църковните бракове, което е по-добре, аз съм вярваща. Добре, Мирела, супер, с тебе, както винаги е много интересно. А момичета, искам да ви кажа, че не случайно помолих точно с Мирела да поговорим и тя да разкаже, защото съвсем искрено го казвам, защото на последните няколко онлайн срещи на булките, които правихме, тя винаги участва, е супер позитивна, винаги има някакви забавни, интересни истории да разкаже. И въпреки, че нали, нейната сватба е факт, че ще бъде отменена и нали, всичко трябва да се мисли наново, е човека, който винаги държи градуса, винаги е усмихната, винаги е позитивна и по никакъв начин не ти е паднало настроението от това, че нали, има такива премеждия. А всъщност, да ти кажа, бях много, но много срината, когато го разбрах, дори не ми се говореше, но някак си вътрешно си го изживях и всичко премина, започнах да си мисля, нали, за самата сватба. Дори не ми се гледаха клипове на сватби в началото, аз доста наблюдавам, нали, за да открадна някоя идея, колкото и да мога да измислям някакви по-различни неща, все пак човек има нужда да види нещо като идея. И да. Понеже повече време да се организирам така мечтаната сватба. Да, ще имаш време да си пъш още детайли. Нормално е човек, като се случи такова нещо в първи момент, да му се учете, просто вече да няма желание да мисли, да гледа такива теми. Но ти явно бързо си го преработила, това и си минала на следващ етап. Искаш ли да ти кажа, кое ме накара да си го помисля това? То беше като някакъв знак от съдбата. Така, като решихме, че няма да имаме сватба на 30 май, си помислих, че просто не искам да имам никаква сватба, защото то беше роклята. Там бяха големи истерии с нея. После бяха обувките, поканите бяха грешни, принтирахме ги наново и сумат и други неща, нали, които в купом правят ситуацията е ужасна, нали? Предполагам, почти всяка булка е минала през това. И така, реших тия пари, които ще вложа за самата сватба, щях да си купя просто една нова кола, да си сменя моята. Не, че не е хубава, но все пак. Така, и отидох да разглеждам автомобили. Аз съм голяма фенка на автомобили като цяло. И много се държа на колата. Отидох да разглеждам автомобили, качих се в мечтания за мен такъв. И запалих го, излязохме да направя няколко кръгчета. Почти го бях купила вече, нали? Уникална кола, страхотна. И изведнъж започна на графа, да, песничката, която ми е много при сърце. И смятам също да включа на изнесения си ритуал, нали? Отчасти. И ми беше като някакъв знак, че самата сватба трябва да се случи просто. Да. Ето, човек си наразчита знаците и му се случват нещата така, както си ги чувства. Ами да, тя за 10 години самата кола ще бъде със статута на моята в момента, сегашната. А в крайна сметка сватбата остава един много хубав спомен за цял живот и всеки от малък си мечтае за това събитие. Както да, и е френски, и
такива мигове в живота, които са веднъж и се запомнят. Така е, съгласна съм. Добре, много ти благодаря. Както винаги с теб беше забавно и позитивно, и интересно. Момичета, ако някоя друга от вас иска да се сподели, да се оплаче, да се похвали, да каже на какъв етап е, да попита нещо, може да пишете и ще направим видео и с вас. Мирал, ако искаш да кажеш нещо накрая. Ами, желая успех на всички бъдещи булки и щом го искат, то ще се сбъдне. Много ти благодаря, страхотна си. И аз ти благодаря, хайде. Чао, чао си.